По-близо няма. Ето показваме как четири моториста слагат една гума. Пет. Пет. Пет бройки. Пет гума. Не. 10 крака и две ръце. Я дай на мен. Дай на мен. Дай да ти покажа. Дай на пачи ти народ да ти каже как. Гучо, дай с крака от там, брат, да натискаме. Дай да. Изкарай го малко на лошия там ключи. Изкарай го още. Питай го на там още. Абе той като натисне, той ще вожда. Дай. Дай. Не бой се, бе, аз съм за коленки, не бой се. Тя получи! О, навътре влезе ключа, бе, не спукаме. Не, добре. Той е страна. Задръж така, Славчо. Така, задръж да премести. Няма бе. Добре, стой, да не скоца. Учало да говориш, ще е врат. Я пусти. Теба, няма ли по-голем ключ?